Jigo jiglo bleh. Jigo jiglo bleh. Jigo jiglo bleh. Jigo bleh. Jigo jiglo bleh. Oh yeah, jigo jiglo bleh. Oh yeah. Kish ligou baby. Pues me explico la Para voz. isso na pop. Na pop. Na pop? Quanto a pop, hein? Terachai. Da. Господи мой, който си на небето, да си свети Твоето име, приеми то мое чадо и така нататък. Амин и да го духа. Господи мой, къде почина този човек? Нека да бъде при Тебе. Чувал? Приеми го, татко мой! И така нататък! И от Отца Света да го духаш! Амин! Само така продължава. Jigo jigo blе, дама буле, а не говориме. На поп. Добър вечер, като обожатели. Искам нещо тази вечер да извинете, прощете. Искам нещо тази вечер да измечтам нещо.